палачинки. Ай! Това е, ако не се сещате от макарена, нали? Добре. Ще правим 2 палачинки, макс 3. Трябват ми яйца, брашно, млеко и Вода? Не се казва вода, а вода. И е то тиган специален. Що е специален? Защото го вземах специално за този клип. Да видите, че и аз съм хора. разбиваме яйцата в купата. След това добавяме млякото, после добавяме брашното и накрая използваме водата, за да доразбиеме да се получи еднородна смес с консистенция на коза. Готвим! Ще се придържаме към максимата, че който не ползва миксер, да го бърка. Дай! Говори ми. Ай, сега да видим дали ще мога да обърна.